Кити, каков си ти? Ейва, а столчето? Не, сино е нещо. Ейва, и аз съм син. Ейва, Кити. А каков станал си бел? А вода ще треб да ти бие бело? Ти е сега църкна. И тук в уща ти са бе, църкни. Малко. И малко коти сина я тук така. Ейва, Кити, и нозичките тук коти папучки вешаца, ти са цъхни. Ейва, Кити, ейва, каков си. Ейва, Кити, и носто ти е бело, сина некакво. Леле, Кити, ейва, Кити, шо ке правме? А очките, ейва, очките цел са бели. Носто сино, устата там нещо, таква, леле, Кити.